Средното училище Вичо Гранчаров е второто по големина в Горна Оряховица и за разлика от други училища, където децата с специални образователни потребности не са от най-желаните ученици, защото развалят дисциплината в час и изискват повече работа, в това училище не е така. Нашето общество е много длъжно на тези деца. Ние трудно разбираме различието. Във всяка една от рисунките, от керамиките има усмивка. Тя се намира навсякъде. Това са деца, които носят емоцията и е единствения, може би за момента, начин, чрез който те искат да достигнат до нас. Те искат да общуват. А ние защо не искаме да ги приемем? Казва директорът на училището Нелия Танасова. Родителите се събраха с специалните си деца в училището. Заедно рисуваха и твориха в ателието по керамика. За емоцията да влезеш в света на детето си чрез изкуството споделят майките Елеонора Илиева и Галя Калицова. Правихме коледна елха и му харесва цветове, звезди, коледно настроение и зато и направихме елха. Той се забавлявал, а вие забавлявахте ли се? Естествено, много им харесва, как? Естествено. Какво е усещането заедно с детето си да създавате красота? Вие да влезете в неговия свят посредством творбата. Вълнуващо е, интересно. Аз за пръв път се занимавах с такова нещо. С него двамата бяхме добър екип. Кой направляваше идеята? Той. Какво обществото сме длъжни на нашите слънчеви деца? Трябва да им даваме голяма подкрепа, да бъдат силни, упорити. Винаги трябва да ги подтикваме. Те вземат пример от нас и ние каквото правим, те го виждат. Трябва да сме винаги заедно. 33-те деца с специални образователни потребности в училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица имат пълната подкрепа на педагозите, за да изявят таланта си, споделя директорката Нелия Танасова. Изкуството е един език, който всеки от нас разбира и говори. Изкуството, доказано е, че средството, чрез което най-добре може да се изкажем. Нашите специални деца вече доказаха, че това наистина е правилният начин. Ние ги подкрепяме, ние ги стимулираме и резултата се вижда в багрите и в техните детски очи. Надежда Александрова е бивш възпитаник и от 2 години е учителка по изобразително изкуство и керамика в Горнооряховското училище. Благодарение на нея беше възстановена школата по керамика в училището, създадена преди 40 години от баща и Борис Александров. И в тази школа творят специалните деца. Тя думата е любов. Децата с специални потребности ги третирам като всички останали деца. Аз нямам към тях някакви по-особени изисквания. Ние работим и винаги имаме някаква цел. Имаме даже и дете с специални потребности, което спечели международна награда в конкурса "Звезди обсипват свода небесен". За мен тези деца са нашите сладури, нашите специални деца и работим здраво, без много да се чудим, да се омайваме. С специалните деца и родителите им работят още учителките по изобразително изкуство Десислава Босилкова и Валентина Маринова. С нашите деца се работи много интересно. Винаги е предизвикателство, в хубавия смисъл, разбира се. Децата са невероятни, постигаме страхотни резултати с тях. Има неща, които излизат от душата им. Тяхната специалност идва не от това, че имат някакви затруднения, а че пред изкуството всички сме реално равни, нямаме ограничения, нямаме граници. Въображението е най-важното. При тях емоцията е много силна и според мен това се вижда върху творчеството, което сме показали. Слънчевите деца са сътворили истински произведения на изкуството, казват галеристката Ваня Симеонова и професор Светослав Косев, декан на факултета по изобразително изкуство в Великотърновския университет. Аз мисля, че нищо не може да се сравни с детското въображение. Възрастен такова нещо не може да направи. За мен си личи как децата са се забавлявали. Света им е много богат, нищо не може да се замени с детското въображение. Има даже готови творци, според мен. Готови. Виждам творчество, което много творци се опитват да постигнат през целия си живот. Тук тези деца, реално погледнато, са изразили себе си с една абсолютна искреност и са постигнали един изключително позитивен и впечатляващ резултат. Тези деца всъщност точно това притежават. Те няма да забравят способността си да рисуват. От Велико Търново Здравка Маслянкова.